Oh, здравейте всички от Vbox 7. Аз съм Веном 961 и това е стотното клипче, точно така. Няма да е нещо много сериозно, няма да е специално, кой знае колко, просто ще игра на мултите в тауто и докато игра ще такова. Докато игра ще коментирам как Спарко направи неговия клип. Мислех и влог да правя, ама няма смисъл, така поне нещо ще е по-забавно, по-интересно. Тук е някакви бибипка тяко. Туту. Але са бибипка, бе. Какво да кажа, много... много съм се старал да качвам клипове. Често, но... на съжаление, лято и има много работа. Под работа може да разбирате игране на Duke Nukem и мултите в талото. Не, шегувам се, наистина имам работа напоследък. Все пак аз имам личен живот. Но ето, че направих стотното клипче най-накрая. Сега какво да ви кажа? Значи, не очаквайте много често качване на клипа от мен. Аз ще съм активен в V-Box, но едва ли ще качам често клипа това. Между другото съм в F-клан вече. Така се казва клана, ето го, вижте. F Extreme Fighters. Повечето са испанци вътре, но това се прави. Благодаря ви, че гледате моите клипове. За всички, които са се абонирали. Аз за абонирането не гледам, честно ви кажа. Това не ме интересува много. Но... защото тук във V-Box и да се абонират и не се абонират и не виж колко се абонират за тебе. Това няма никаква полза. Поне да го видят, да мога да си броиш колко такива хора са се абонирали за теб, защото няма абсолютно никакъв смисъл, ако не го виждаш. Какво да кажем? Наистина се радвам, че съм събрал гледания, хора като гледат клиповете ми постоянно и такива неща. Аз и в други клипове съм казал, никога не съм искал да правя нещо, което ще стане известно или нещо, което някакви такива клипове да ги качвам за забавление. Това е моята цел. И да забавлявам и мене си и вас. Нещо такова. Не мисля, че е голямо значение в момента го казвам, но все пак. Защото много хора ми пишат лично съобщение, Веном, как да преуспея, такива глупости. Те хората си мислят, че аз съм искал наистина да ми гледат клиповете и такива неща много. Да, наистина исках да има повече зрители, които да гледат, но чак толкова не съм очаквал. Още една година не е минало, откакто съм се регистрирал, но все пак. И сега ще ви кажа някой съвет как да успеете. Не, че... не знам дали ще проработат ден, но... изложих се. Умрях трети, окей. Но все пак може да ви помогна малко. Значи, когато започнете в V-Box, ако имате регистрация, в която имате клип от YouTube и такива неща, не я ползвайте, направете си нова регистрация. Какво да правите в тази нова регистрация? По принцип, когато някой показва урок по нещо, той пише в Notepad. Зависи с какво ще занимавате. Това е много често използвано, но клиповете, които са коментирани, се харесват много повече от тези, които са с Notepad. Значи, първо, че клиповете, които са коментирани, се събират яко хейтери, които да си избиват комплексите. Защото на клиповете с Notepad могат да виждат само как някакъв си пише. Някакви инструкции там. Значи, за перфектен пример за това как мога да се правят уроци, ще ви дам Андрю Креймер от Video Copilot. Едва ли сте го чували, ако не сте работили с After Effects, все пак. Значи, човека прави специални ефекти за филми и такива неща. В смисъл, не точно за някакви такива високо бюджетни филми, ами е такива местни с техните приятели. Но все пак той човека прави скриптове, плагини и такива неща, но споделя своите умения в интернет.
за да може да научи и нас как се работи с After Effects. Това е много добре. Защото едва ли някой, който се занимава специални ефекти, ще професионалист ще направи такова нещо. И затова аз много уважавам. Той е един от моите идоли. Също така да ви дам друг пример. Друг пример. Рей Уилям Джонсън не мога да ви го дам като пример, защото неговата работа е доста разпространена. Да речем, не си спомням, имаше един влогър в YouTube, не си спомням как се казваше, коментираше разни неща. Перфектен пример ви дам Иван Ванков Гатак. Той коментира всякакви неща, каквито му зададете. Не знам дали все още го прави, но това е много добър пример за човек, който знае какво прави и се отличава от другите в интернет пространството, от българите. Какво да ви кажа? Значи, друго, за да преуспеете, нужно вие клиповете да са ви оригинални. Правете си собствени клипове. Например, изберете си някакъв жанр, в който ще правите вашите клипове. Например, избирате някакво трейлърче на клипче. И това трейлърче само по себе си е един обикновен трейлър, който може всеки да качи, но ако вие коментирате този трейлър, той ще стане по-специален, защото сте дали нещо от вас. По принцип в VBOX 7 всеки втори клип, не втори, даже почти всеки, чакайте то да гръмне са тук. Почти всеки клип е от YouTube качен, дори нищо не са се старали, даже вече и линкове могат само да постват. Само цак един линк и веднага клипчето от YouTube сме го качили. Това за мен е пълна глупост. Аз клипа си качвам в YouTube, за да може да са с по-високо качество и да са по-дълги. Предполагам, че и този клип ще е там, не мисля да го качвам в VBOX. Много рядко вече и качвам само в VBOX. В YouTube е доста трудно да преуспеете. Не пробвайте там. Там няма смисъл. Единственият начин там да станете по-известни е ако се събскрайвате за всеки, който видите. Значи събскрайвате се за някой, но веднага на профила му там има едно като чат. И там пишете subs back или нещо такова, и той, ако е някой добър пич, ще ви върне събскрайването. Но ако е някакъв дебил, няма. Аз не се занимавам с такива глупости. Който се събскрайбне, добре дошъл. Който не се събскрайбне, да... Не, шегувам се. Така, сега. Този клип очаквах да е някакъв велик, но няма да е велик, защото не се занимавам с такива неща. С велики неща. Друго да коментирам. Пишете коментар такова, дали да продължавам на Grand Theft Auto 3 епизодите. Защото някои хора са недоволни, че правя на Grand Theft Auto 3, искали на Grand Theft Auto 4. Но не се съобразяват с това, че е Grand Theft Auto 4. Трябва да свалям от Замундата. Аз не обичам да свалям от там. Затова по-добре да събера малко парички и да си я купа. И тогава да започна клипове на нея. Друго. Относно Minecraft. Minecraft ми омръзна преди много време. Честно да ви кажа. Значи не очаквайте от мене много клипове. Може още един Redstone урок да правя епизод. И това ще бъде края с моите епизоди на Minecraft. Ще приключа с Minecraft. Колкото и тъжно да се стори на някой от вас, но трябва все пак човек да прогресира някакси, да сменя игрите. Не може само на Minecraft. Не може. Някой ден може отново, на цялата версия, като излезе Minecraft, тогава наистина може да направя някакъв епизод. Но за сега съм се отказал от Minecraft. Наистина. Тот клип стана доста дълъг, с пълни глупости, нищо важно не казвам в момента. Защото съм блокирал от всяка, не знам какво да кажа. Еми, какво да кажа? Благодаря, че гледате клиповете, че абонирате, че сте влизате това. Между другото, взех много значка, май тая GRP. Какво да кажа сега? Не знам аз какво да кажа. Лагва ми. Надявам се, че сте харесали стотния клип. Не беше нищо особено, нищо. Все пак ви благодаря. Благодаря ви за всичко.
за гледането на клиповете, за писането на коментарите. Благодаря и за няколкото хейтери, които си хейтват комплексирани хора, какво да се прави. Добре, тази вратка ще изкарам, ако не лагва, защото май ми свърши паметта на компа. И наистина, значи, сега имам игри, ще ви изборя някои игри. Вие пишете коментар на коя искате да почне епизод. Значи, първо, да започна епизоди на Call of Duty, или по-скоро да ги продължа в Bakery, ще съм започнал, но не съм качил повече от два. Да продължа епизодите на Call of Duty Modern Warfare единицата. Да започна епизоди на Arma 3, шегувам се. Arma 3 ще ми тръгне през крив макарон. На никой няма му тръгне. Нема! Нема ви тръгне, спокойно! Господин разглезен пиклю на 5 годинки, нема да ти тръгне, моето момче. Още нема компютър, който да поддържа. Наистина, Arma 3 е много, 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 много мощна игра. Се взема специално процесор, 4 ядрен за нея. Си дърва патката. Балага. Също така, ще изброя още игри, значи. Duke Nukem Forever. Да, за някой от вас това е пълен провал. Графиката била ужасна. Не знам защо. Не знам, някой си мисля ужасна графика, ама нищо ужасно няма в тази. Тя си е велика. Duke Nukem предишните серии също не са с много велика графика. Ама Duke има топки от желязо. И едни от най-великите фрази. Например, I'm not gonna fight you, I'm gonna kick your ass. И така нататък. Също така, коя друга игра може да направи епизод? Не знам, само на Call of Duty и Duke Nukem и питам за GTA 3, ако искате да продължа епизоди, защото малко съм се демотивирал да ги продължавам, нещо съм се затлачил на една мисия. Но клиповете, които от сега нататък ще качвам, ще са много по-смислени от този и другите безмислени клипове, които съм качвал. Уроци по After Effects сега. Въпросите, които ми задавате относно уроците по After Effects. After Effects в момента нямам на компютъра, защото съм мралач. Но имам ново интро, което съм направил преди много време. Епично интрото. И повика. Някакъв пич, не си помня какъв, ме покани да му участвам в някакво сериал, че ще да прави с някакви негови приятели. Да пишете дали искате да участвам в този сериал. Ще бъде, не знам какво ще бъде точно. Още не са ми обяснили, но казаха, че ще бъде добро. И ако участвам, аз ще бъде още по-интересно. Та пишете дали искате да участвам в някакъв сериал. Не знам, аз още не знам какво ще, но пишете, сигурно ще някакъв екшен, комедия. Екстремно лагване в момента. Гласуваме за Drift 3, защото сме дрифтърчета от наградките. И сега, ако не сте достатъчно печени, за да пуснете песничките на Джон Сина, моля този клип да свърши сега. И благодаря, че гледахте стотния клип. Приятно коментари. Клипа не беше нищо смислено, беше пълна глупост, но само това можах да измисля и да направя в момента за няколко минути. И благодаря ви, страхотни сте, без вас нищо ще направя, както Спар го каза, той през 2 минути го каза, че аз ще го кажа през 5. Сега тук ще умра като най-жалкия ламер, нека видим сега. Нека видим сега тук, виждате сега колко съм екстремен. И от най-екстремните съм аз. Тук са цак, нали знаеш, че това вътре е невъзможно да го нацеля. И това, довиждане.